Забравете за страха от зъболекарския стол бързо и лесно. При някои пациенти дори само мисълта за посещение при зъболекар предизвиква силен страх и безпокойство. Често това е причина те дълго време да отлагат своето лечение. Ние в Medical Dent винаги се вслушваме в мнението, впечатленията и нагласата на нашите пациенти. Затова намерихме начин да им осигурим максимален комфорт и гладко протичане на леки и по-тежки дентални лечения. При пациенти с силна фобия от зъболекарския стол работим под седация, което представлява медицински сън или още познато като вид пълна упойка. Това ни позволява да вършим работата си спокойно, прецизно и качествено, без да подлагаме пациентите на излишен стрес. Ние работим съвместно с едни от най-добрите анестезиологични екипи в България. Преди да преминем към седация, извършваме редица прегледи и консултации от съответните специалисти в клиниката, правим подробен план на лечение и разясняваме в детайли всяка стъпка от него. Също така, качеството на материалите и прецизността при поставяне на пълната упойка ни прави спокойни и уверени, че този метод е подходящ и при лечението на деца. Както знаем, децата често се страхуват от зъболекарския стол или са нетърпеливи прегледът да приключи. Това от своя страна води до невъзможност да проведем стандартен преглед и лечение. В такива случаи прибягваме до поставяне на детето под медицински сън и в рамките на едно посещение можем да извършим всички необходими лечебни процедури, без да оставяме у него страх от зъболекари. Свържете се с нас и заедно ще вземем най-доброто решение за вашата усмивка.